И здравейте хора! Днес ще снимаме на Train Sim. Аз се казвам Коци Геймърна, а това е моят приятел Пламен Геймърна. Днес сме... Това е... Чакай, че трябва да се видео снимаме. Да. Здравейте хора, чакай да представим това е слаб се представи. Да. Коци Геймърна, аз съм Пламен Геймърна. Така. Той си купил Гамен Спас. Yes. С локовоти. Задния моля го кажеш. Не знам, май да. Пак правим поредица. Да, мога. Скоро не правим поредица. Искам да кажа... Не. Мога само да вляза в него, но не мога да. По принцип, камерите ще ходят. В смисъл, едно и също ще говорим на двете случаи. Идва немски шамандура. Окей, аз съм... Аз съм зад това. Ти тук си ми бъгнал, вече. Към къде си? Къде си? Напред, че някой има да спира. Той я сега ще мина. Аз няма спира на него. Немския се начина. Спирам само на Търнава и на последния. Да, той и аз. Следващия маршрут. Искам да спрам да произнеса. Нема. Уна, Бун, Даун, Хаун, Бахн. Ко? Перфект е, перфект. Срещнах още един клип. Той пътически дълго. Това е стерма. Срещу. Чакайте малко. Ало? Да. Ало, кажи ми. Айде, ама не се беда да няма. Ще идва ли някой? Пицка. Хора ще идва бат Лейдър. Ето да видите вътре какво представлява това нещо. Колко вървиш? Аз 160. Не, това вървиши. Аз сега да прелетям. Ти си бая напред. Ще влизам в гарата. Малко... Не гледайте, че вагоните да нямат това. Хора, може да посетите на Пламен канала. Той също снима... Долу стои име. Да. Той също снима готини видео. Влизам в гарата. Я Търнав? Да. На четвърти половина. Ние, както се казва, сме БДЖ бандата. Това е нашия прякор на... Ще на скеджул, после искаш на скеджул, защото със всички ще играем малко, да бъдем трима. Не знам аз. Ето знаеш, че си е купил... не съм. Ти ще ми това. Само, че ще влезе в гарата с 300. Мали. Не влизам вече. Не, ще спра, бе. Аз влизам с 100 км. Мали. Да. Аз давам... Спирам и то много бързо. Аз давам 200 на Макс веднага. Колега на първата гара. Нима ли? Да, верно. Ето локомотив искам да си го купа, ще събирам пари за него. Аз имам 230 000. Така, понеже сме непрофесионалисти,
Не бе, защото безплатната версия фиксът е... Да, това е безплатна версия. Мали човек! Аз трябва да спърна, аз не успея. Да, влизаме в гарното. Мали! Аз влизам с 150 в гарното. Аз дали ще успея? Не може. Как те гледам? Не! Чао от мен хора! Това... Чао!